както всички знаем, нали, растящата икономика от 80-те, 90-те години, която имаше някаква цикличност, която беше на 3, 4, 5, 6 години, през последните години тази цикличност се превърна по-скоро в една истеричност. През 2000-та година видяхме един много силен бум, след това първият голям спад. Сега се върнахме през 2006-та към един голям бум. Естествено, след това имаше също един спад. На какво в общи линии се дължеше това и какви бяха нивата от, да наречем, нормалните 90-те години, когато нямаше такива разлики през годините. И тогава в общи линии за инвеститора ситуацията беше много ясна. Можеше да направи депозит в една банка, която му носеше някаква лихва от рода на между 3 и 6%. Можеше да инвестира в акции. Пазарите тогава се движеха плавно, носеха между 8 и 15% на година. И всеки, който искаше да има по-голяма възвръщаемост, търсеше различни възможности. Една от които беше private equity фандовете, които също през средата на 90-те имаха конюнктура. Но тогава това, което се очакваше от private equity фандовете, беше IRR от рода на 14 до 20%. Това се считаше за нормално. И всъщност това беше и целта на тези фондове, да се постигне някаква доходност, която не може да се постигне на борсите. Сега това е едно от обясненията, защо примерно в момента е сложно за един фонд да си набере средства. След като, както видяхме през последните месеци, всички компании, които са на борсата, т.е. са публични, лесно достъпни, бяха много подценени. Затова един инвеститор, който търси къде си вложи парите, естествено първо ще погледне към публичния сектор, който е много по-прозрачен, отколкото един private equity fund. А за щастие, както вече беше казано, през последните месеци това подценяване безумно на листнатите фирми започна да намаляват, така че започнахме да се връщаме също към концепта на private equity фондовете. През 2007 имаше точно обратната ситуация и през 2006. Тогава лихвите паднаха много. В същото време голямата част от публичните компании бяха надценени. Няма нужда да ви споменавам, примерно в България, че имаше компании листнати на 70 пъти price to equity и така нататък. Тоест, публичните компании не бяха атрактивни за средносрочни и дългосрочните инвеститори. И затова се получи един бум на private equity сектора. Като тогава, нали, очакванията от този тип инвестиции далеч надхвърляха тези 20%, които се смятаха за нормални, а очакванията към банките бяха на нива, които бяха почти недоходоносни за една банка. Какво доведе до тази ситуация? Значи имаше няколко фактора, освен падането на лихвите и глобалното подценяване на риска, което в крайна сметка доведе и до кризата, според повечето експерти, и то по-специфично на риска на emerging markets, в които и ние се намираме. В този момент имаше доста голямо разслабване на кредитните изисквания на банките, както и на регулаторите. Кредитните обезпечения паднаха като такива. Също се позволи да се преоценяват активите в Европа, което допреди това не беше практика, особено в старата консервативна част на Европа. И това всичко доведе до създаване на едни активи, които по-скоро бяха на книга, и които подтикнаха банките да могат да им кредитират много по-големи обеми на много по-ниски обезпечения, тъй като риска се считаше за много малък. Естествено, нали, след като лихвата на която се взима заема, ето тук сме направили една схема горе-долу как се финансира, съвсем грубо как се финансира
една сделка на Private Equity фонд. Обикновено, нали, освен частта, която Private Equity фонда инвестира сам, има винаги банково финансиране и за да се степенува риска, винаги има, или в повечето сделки има порция на финансиране, което е по-високо рисково и носи по-високи лихви. Сега през 2005-2007 нивата бяха около 60-65%, т.е. от 2000-та година до 2005-та година се взимаха около 60-65% кредит, останалото се финансираше с еквити. Между 2005 и 2007 това се промени драматично поради споменати